трансфер и иновации. Тази година, както вече знаете, под патронажа на Министерството на образованието и науката. Едно събитие, което акумулира все повече последователи и приятели, зарежда с оптимизъм и надежда все повече хора, за стремеж към изобретения, нови сортове растения, нови дизайни, нови полезни модели, всичките водещи до по-добър и по-смислен начин на живот. В следващите 4 дни повече от 46 изобретатели, селекционери и иноватори, заедно с техните колективи, ще представят над 62 новаторски решения в 7 раздела. Броят на участниците и представените нови решения на изложението продължава да е на едно достойно равнище за мащабите на нашата страна, което може само да ни радва. С удоволствие поздравяваме с добре дошли участниците в изложението, някои от които с традиционно присъствие. На тези, които са за първи път с нас, пожелаваме успех и вдъхновение. Всички те заслужават нашето внимание и уважение, защото са пример за творческа активност и образец за подражание на младите хора. Заедно с изключително добри разработки, някои от които вече са с успешна пазарна реализация, в изложената зала могат да се видят и разработките на ученици, профити с духа на смели творчески виждания. Техните учители и вдъхновители заслужават само хубави думи, заслужават подкрепа и уважение. Искам да ги уверя, че в наше лице те имат едни верни приятели, които им дават всичко това. За пореден път ще изразя и съжаление за тесния обхват на участие на ученически колективи от професионалните гимназии. Надяваме се, че в близко време и това ще се промени за добро. С добро чувство и уважение казваме и добре дошли на нашите приятели в Република Сърбия, продължители на изобретателските постижения на сънародника им Великия Никола Тесла. Здравейте, Мирато! За нас е чест участието на изобретатели от сродните нам сдружения в Чехия и в Република Босна и Херцеговина. Изложението, както винаги, ще е и състезание. Както и в предишните години, така и сега, на журито за присъждане на наградите няма да е лесно. В експозицията има много експонати на високо качество и ниво. Уверявам участниците, че журито ще оцени всички експонати отговорно и безпристрастно. Тази година за първи път ще бъдат присъдени и почетни награди на Световната организация за интелектуална собственост, едно признание за нивото на българските изобретатели и за изложението. Следвайки наименованието на изложението, систематизиращо веригата на иновационния процес, тази година съпътстващата програма е подчинена изцяло на съдържанието му, изразяващо се в необходимостта на висока креативност на изобретателската дейност, професионализъм при трансфера на научни знания, резултати от научни изследвания и творчески прозрения, което е гаранция за ефективни и успешни иновационни продукти. Затова сме подбрали теми като как да намерим нов пазар, как да ускорим иновационния цикъл на бизнеса, политика за създаване на иновативно мислещи специалисти, които теми ще възбудат интерес и ще са полезни на слушателите. Всичко това стана възможно благодарение на партньорството ни с Академията за иновативен мениджмънт, Министерството на образованието и науката, Националната браншова организация за електрическа мобилност, Националната сдружение Професионален форум на образованието, Фондация ГИС Трансфер Център и господин Франк Детурк от Белгия, за което им изказвам нашите искрени благодарности. Във връзка с това изразявам и специални благодарности
за партньорството ни с Патентното ведомство на Република България, Селскостопанска академия, Столичната община и Българската търговско-промишлена палата. Благодаря за сътрудничеството и подкрепата на Федерацията на научно-техническите съюзи, Фондация Еврика, Асоциацията на индустриалния капитал в България, Фондация ГИС Трансфер Център. Уважение и благодарности и към нашите спонсори. Стара планина Холд АД, Инова ЕОД, Вила Мелник ООД, ПАМ Медика ЕОД, Горна баня ООД и Трапен ЕОД. Благодаря и на хората от малкия екип на Съюза на изобретателите в България, както и екипа на господин Марин Антонов от Дома на техниката, Федерацията, без които изложението нямаше да е това, което е. И в заключение искам да пожелая на всички изложители успех и ползотворни срещи в възможност за бъдещо партньорство с цел внедряване на техните нови решения, а на гостите и посетителите да изпитат истинско удоволствие при разглеждането на експозицията и при участието им в работата на панелите от дните на креативността и иновациите. Благодаря за вниманието. Сега с удоволствие предоставям думата на инженер Лилия Сметарчина, заместник-председател на Федерацията на научно-техническите съюзи. Уважаеми колеги, аз ще бъда много кратка. Искам да поздравя всички участници в седмото изложение изобретения, трансфер, иновации. Това е една традиция, която се оформи за провеждане на мероприятието. Преди се провеждаше и на други места, сега вече в Дома на науката и техниката в София. Смятам, че тая традиция ще се запази и все повече и по-добре ще става това мероприятие. Знам, че е свързано с много усилия на Съюза на изобретателите и разбира се всички, които му помагаха, но си заслужава, вярвайте, мероприятието да продължи да съществува в този или в по-голям формат от тук нататък. Пожелавам успехи, честно състезание и наградените ще ги видиме и ще им пожелаем още повече награди от тук нататък. Желая успех на конференцията, на изложението и на всички мероприятия, които съпътстват тези 2 дни. Сега давам думата на господин Илия Левков, председател на управителния съвет на ИКЕМ, за приветствие. Добър ден на всички. С благодарност към председателя на Съюза на изобретателите. Вече имаме 1 година партньорство между нашите 2 организации. Първото беше доста по-осезателно. Тази година ще бъде малко по-скромно, за което се извиняваме. Но следващата година със сигурност ще бъдем по-видими, по-сериозни. Не за нещо друго, а защото тези изобретения, които сега ще видим в сцената зала, трябва да намерят индустриално приложение. Ние като такава организация смятаме, че това нещо се заслужава в България да се случва и не само да се случва, да печелим от него, за да могат и нашите деца да останат тук. Така че още веднъж поздравление Съюза на изобретателите, поздравление за 7-то национално изложение, защото вече първите 7 години са отминали. Тук на след трябва да растем все повече, по-качествено и добавяме своя достатък от България. Още веднъж поздравление и успех на изложението. Още един наш традиционен партньор, Селскостопанска академия. Давам думата на главния научен секретар на академията, доцент Виолета Божанова. Благодаря много, уважаеми организатори, уважаеми партньори, уважаеми колеги, уважаеми изложители. Имам удоволствието от името на председателя на Селскостопанска академия да поднеса
приветствие и благопожелание за успех на това събитие. То според нас е изключително важно, защото наистина поставя усилията на иноваторите като първо структури, които се занимават с иновация, второ като индивидуалности, в фокуса на вниманието в обществото. Нещо, което не е съвсем добре представено през изминалите години, но това е проблем не само в България, това е проблем и в света, където иноваторите не са на мода. Надяваме се много през следващите години, благодарение и на това изложение, да стават всички иноватори все по-популярни, да става все по-ясно колко е важна ролята на хората и институциите, които се занимават с иновации, за устойчивото развитие на обществото и за добавена стойност, както каза колегата, който говореше преди мен, която да остава в обществото. Много съм впечатлена и от панела за дискусии. Мисля, че той ще бъде изключително полезен за всички участници и особено за младите колеги, които участват. Също с удоволствие мога да кажа, че присъстват и млади колеги иноватори. Така че пожелавам успех на изложението. За мен е голямо чест и удоволствие да предоставя думата на председател на Патентно ведомство на Република България, доктор Петко Николов. Уважаеми господин Христов, уважаеми дами и господа, гости. За поредна година нашето патентно ведомство е партньор на Съюза на изобретателите в България в организирането и провеждането на изложението, изобретения, трансфер и иновации. Според широкия смисъл на определението за национална иновационна система, тя включва освен институциите, занимаващи се с изследвания, университети, фирмени институти, технологични лаборатории, така също и всички, които по-пряко или по-косвено участват в иновационният процес, като по-специфичен начин допринасят за производството и разпространението на нови знания и продукти. Наличието на трите елемента наука и технология, индустрия и финанси са основни за функционирането на иновационната система. По този въпрос, разбира се, няма никакво съмнение. И може би, поради тази причина, след тук присъстващите официални лица са представители на тези три сфери, готови за диалог по актуалните национални въпроси, в тази толкова често споменавана област на иновациите, която безспорно е гръбнак на успеха на всяка една модерна икономика. Патентното ведомство, което по своите функции поддържа изключително тесни връзки и дългогодишно сътрудничество с Съюза на изобретателите в България, и тази година с удоволствие съдейства на изложението с предоставяне на необходимата информация относно изобретателската активност на българските изобретатели, както и участва в работата на журито за оценка на експонати. Правим всичко това несъмнено с убеждението, че отличното сътрудничество между нашите две организации ще допринесе и разбира се допринася за развитието на иновационната дейност, както и повишаване на ефективността за закрила на индустриалната собственост на нашите. Позволете ми да посоча няколко цифри и данни от нашия отчет на Патентно ведомство за 2015 година в областта на изобретението. Заявителски интерес към двата обекта на индустриална собственост, патенти за изобретение и регистрация на полезните модели е почти изравнен. 291 заявки имаме за патент и 272 заявки за регистрация на полезен модел. От постъпилите 291 заявки за патент за изобретение, 280 са с български заявители. В сравнение с предходната година тази заявителска активност е увеличена в рамките на около 25% и почти се изравнява с, ако мога така да нарека, пиковите години 2006 и 2013, когато този процент беше сравнително в рамките на около 25%, толкова колкото е и сега, и за миналото. Заявките за регистрация на полезен модел
подадени през същата година, възлизат на 275 заявления, от които 265 отново са на български заявители. Нарастването, както се вижда на този обект, е в рамките на около 18 до 20%. Това нарастване на заявките в сравнение с предходните години се дължи на различни фактори, сред които според нас и според мен лично трябва да подчертаем, може би, водещото място на предоставената възможност на предприятията да кандидатстват за финансиране на проекти, свързани с придобиване на права на интелектуална собственост върху иновации. В което, разбира се, няма нищо лошо. Успеваемостта при заявките за патенти за изобретения, може би, за съжаление, трябва да кажем, е относително ниска. Защитен документ е издаван в около 20% от случаите. При полезните модели обаче делът на решенията за регистрация е много по-висок. Този процент там варира в рамките на около 65 до 70%. Което според нас и лично според мен проистича до голяма степен от вида на регистрационния режим. Няма никакво съмнение, че режимът за полезните модели е много по-улеснен, по-лек, по-бърз и може би поради тази причина всеки предпочита да прибегне към него, а не толкова към другия, който е свързан с малко повече. Към началото на настоящата година действащите национални патенти за изобретения са 1115, а броят на регистрираните полезни модели е 756. Или общо за двата обекта на индустриална собственост, така както ги разделихме, са в рамките на под 2000. За съжаление, към 2014 година бяха над 2000. В момента са 1870. Трябва да подчертаем, че отново, за добре или за зле, най-голям дял на заявките за изобретения от български заявители са в областта на машиностроенето. Около 47, но не повече от 50% от всички подадени заявления. След това, разбира се, следват заявките в областта на електротехника, електроника и химия. Казвам, разбира се, защото сега беше и преди предишната техника. Структурата на заявките, подадени от български заявители, показва, че традиционно броят на заявките от физически лица надвишава значително този на подадените от институции, да речем БАН, висши училища, фирми, колективи и така нататък. Това според нас означава, че икономическата активност на производствените предприятия, следствие от която и, разбира се, заявителската им активност, като че ли се формира и остава на едно доста ниско ниво. В този смисъл, разбира се, и нашата подкрепа на патентното ведомство и моята лична, която ще бъде за напред, за това изложение, чиято цел безспорно е да допринесе за стабилността на инновационната верига и разширяване на познанията за изобретенията, предприемачеството и обмена на добри практики. Дами и господа, накрая използвам възможността да обявя, че в рамките на нашата партньорска инициатива с господин Христов и нашите ведомства, утре вечер на тържествена церемония в Централния военен клуб ще бъдат връчени наградите Изобретател на годината, Иновативна фирма на годината, както и ще бъдат вписани изтъкнати български изобретатели в златната книга на българските откриватели и изобретатели, която, не знаете, датира от 1981 година. Накрая позволете ми да пожелая успех на изложението, включително на семинарната и дискусионната му част, както и успех в състезанието на всички изложители. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. Благодаря, господин Никол. За съжаление, министър Кунева, която, разбира се, е министър на нашия патрон, Министерството на образованието и науката, в момента е в чужбина. Заместник министър професор Иван Димов трябваше да бъде на откриването, но някакви пречки наистина са били невъзможни, са направили невъзможност да той да присъства. И от негово име
Съобщавам на аудиторията, че е получен поздравителен адрес, който желая успех на изложението и всичко най-добро за всички изложители и учители. Сега с най-голямо удоволствие предоставя думата на инженер Васил Левев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Уважаеми госпожи и господа, за мен е чест да ви приветствам от името на Асоциацията на индустриалния капитал в България и от името на Холдинг Стара планина и да пожелая успех на всички участници. Искам да благодаря специално на Съюза на индустриалите в България за това, че за себе пореден път организира и провежда изложението. Изобретателите и иноваторите са най-нужните хора в България днес. В резултат на тяхната дейност сме свидетели на този бързо променящ се свят и безспорно тяхното социален престиж място в обществото ще расте. Съвсем наскоро се организира и проведе за първ път от 25 години национално изложение на младежкото техническо творчество в края на миналия месец в град Горна Оряховица. Ентусиастите и организатори се ползваха от нашата подкрепа и е взето решение това изложение да стане също традиционно. Така че ние ще разчитаме много и на вас да привлечете младежки колективи, да привлечете млади хора да запалите отново изграда, защото ако от ранна възраст не се започне, след това много трудно в студентските години може да се навакса пропуснатото. Безспорно за нашата индустрия, която, както наскоро отбелязах, е над средноевропейската като дяло в брутния вътрешен продукт, но в същото време сме свидетели на това, че и нас не ни е подминала деиндустриализацията, така че това въобще не трябва да ни успокоява. За нашата индустрия вие сте важните хора и ние виждаме нашето участие, нашето партньорство в това да привлечем повече менеджери, повече предприемачи към вниманието им към вашите постижения с оглед тяхната индустриална реализация. Още веднъж пожелавам на всички успех и нека да е открито седмото национално изложение с обретение трансфер и иновации. С това церемонията по откриването на изложението завърши. Благодаря на всички. Успех през тези 4 дни на участниците и на посетителите.